За петта поредна година Хасково срещу дрогата е с разнообразна програма, насочена към младите и талантливи хора. Тя стартира на 24 юни от 10.30 часа с седмична експозиция в Хасковската регионална библиотека, посветена на Еньов ден, като ще бъде включена и литература за превенция срещу дрогата. Подготвили сме един препоръчителен списък, в който сме включили част от изложените материали. Този списък може да се ползва, както казах, и от учители, и от самите младежи, за да вземат своето информирано решение. Това е най-важното. Да вземат младите хора своето информирано решение в живота си. След обед на площад Свобода ще бъде организиран концерт под мотото «Силата на фолклора», в който ще се включат множество хасковски младежки формации. Непосредствено до сцената ще бъде разположена шатра, в която деца от школата по етнография ще творят еньовски венчета и украса. Ще има и традиционното минаване под еньовски венец за здраве. За следващия ден програмата ни включва обучение, което ще продължи и на 26-ти. Наш гост-лектор ще бъде господин Петю Петков, началник сектор наркотици в СДВР към МВР. Той ще посети три училища от община Хасково. На 26-ти каниме от сърце родителите и колегите специалисти, които работят с деца и имат интерес към темата употреба на наркотици. Фестивалът Хасково рок ще забавлява меломаните в края на седмицата. Съботната вечер на спортен комплекс Спартак ще забият рокаджиите от местната група Хангар 42 и бандата D2. D2 в момента са доста актуални, нашумяха последно време с новия си сингъл Марс и в момента промотират Марс Open Tour и Хасково ще е една от дестинациите, което е страхотно. Това е група, която е насочена към по-младите, към тинейджерите искам да поканиме. Тя е по-ориентирана към поп-рок музиката, така че всички ще имат какво да видят нещо интересно. На 29 юни шоуто наистина ще е страхотно. Китариста Никола Коцев и неговата група Кикимора съвместно с симфоничния оркестър на Старозагорската опера представят един трибют на невероятните хитове на Deep Purple и на Rainbow, както ще свирят и тяхни авторски парчета. И тази година благотворителната инициатива «Купи тениска, подари мечта» ще зарадва талантливи хасковски деца. Тази година идеята продължава с пълна сила. Може да заснемете тениските. Призоваваме наистина всички да разберат колко е важно това да подадеш ръка на някой, който мечтае за това и най-вече, който наистина вярваме, че ще израстват в тази посока и вярваме, че ще прославят и нашия град. Кампанията Хасково срещу дрогата се организира от местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни и превантивно-информационния център по наркотични вещества към младежкия център.